дам урок на господаря на духовете. Здравейте, господарю. Здрасти, готова ли си да завладеем света? И още как. Добре, да вървим натам. Но имаш малка бречка. Станах отново добра. Ах ти, как можа да го направиш? Предаде ме! Господаря на духовете! Нали искаше да завладееш света? Този път няма да успееш. Най-накрая успях да освободя света. Хей, господари, одобри ли, че е вътре? Не! Пусни ме! Може би някой друг път. Най-накрая свършиха влиянията му. Дойдох само за бомбони, а освободих света. Много странен ден имах.